Здравейте, потребители на VBOX, аз съм Любодол на 2001 и в този клип ще ви кажа, че няма да качвам известно време в профила ми в VBOX и в YouTube. Значи няма да качвам, защото играя... всъщност ще играя много Майнкрафт и няма време и така. Просто няма да качвам. Затова значи няма да качвам от тук до неделя. 7 дена няма да качвам, по-точно 6, защото от събота започвам и на 18 вече ще има клип. И това е. Благодаря за 15-те потребителя. Благодаря за 29-те показвания, за 4-те абоната и така, довиждане.